специално за скотскъв съпруг, за най-готини рождени за Сашо Кинг-Конг. Хайде, яса! Шей, шей, я, шей, яса! Яша, Саше! O King-Kong aveva, Sammaleggia per avella, Rusciugna doveles, Samo per una sonella e la tardarala. Adiasa! За най-любящия съпруг, за най-готиния рожденик за Сашо, от неговата съпруга, от Майя и от тяхното семейство, за всички гости и приятели. Ясайде! За Сашо Кинг-Конг, за Сашо Кинг-Конг, за Сашо Кинг-Конг, за Васко Кинг-Конг. Поздрави специално от Васко Банкомата в скоби Кинг-Конг 2 и от него да съпруга от Ради. Поздравяват най-готиния рожденик. Защо? Нека да изживи здрав за цялото му семейство, за всички гости, за всички приятели. Она е Зора Локячеки. Ако обича китаеца на дансинга. Айде, господин китаец, заповядайте. Шефа на Бързи кредити Красна Поляна. Яша! За китайце! Иса! Чек! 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 И така. Пристигат 100 точки от шефа на Бързи кредити Красна Поляна от Пачока в скоби китайца. Поздравявам най-готини рожденик Сашо, за цялото семейство, за Васко Банкомата, за неговата съпруга за Ради и за всички гости. Тя чека Бързи кредити. Че, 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 че. Айде, пачо! Пристигат още 50 точки от шефа на Красна Поляна Бързи кредити. От Пачока за Сашо рожденика, за Васко Банкомата и за всички гости. За най-силната бригада. Айде, Пачок! Поздравите звучат специално от шефа на Бързи кредити Красна Поляна в Пачока. Поздрав специално за най-готиния рожденик за Сашо,
за цялото семейство. За Васко банкомата от най-силния бригадир на бързи кредит игра за волана. Това е Пачока. Кредити ме кава, олове ме лава. Айде! О, кредити ме кава, барелове лава. Айде, Пачо! Шоу! Шей! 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 Яса! И така, още 50 точки от шефа на бързи кредит и красна волана Пачока. Поздрав за най-готиния рожденник, за Сашо, за неговата съпруга, за Васко банкомата, за неговата съпруга. Поздравате от шефа на бригадата, от Пачока. Айде, Пачок! Чей, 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 чей! Отпусти се, шефе! От Пачока, от шефа на бързи кредит и красна волана, за рожденика за Сашо и за Васко банкомата, от шефа на бригадата, от Васко банкомата. Поздрав също за шефа Пачока и за рожденика за Сашо. Айде! Чей! За Кинг-Конг 1 и Кинг-Конг 2 от шефа на горилите Пачока.